Добре, преди да е само за Коледа, преди малко Роми каза една фраза, даже си я записах, да даваш и да правиш. Нали това каза Роми? Так. Да. Ето, аз сега искам да ви представя пък нашия втори видеогост за днес. Певицата Цвети Радойчева. Там става въпрос дали можеш да вземеш без да дадеш и за любовта ще си говорим. За дали има неизменна любов, незаменима любов, за всякакви такива любопитни неща. По какво ново работиш? В момента с ентусиазъм работя по най-новата си песен, която за първи път ще бъде автобиографична в моят репертуар. Подготвям и концерт мой, самостоятелен, мисля, че е време вече. Повече от 15 години съм на сцена, имам много авторски песни и мисля в този концерт да събера много приятели, артисти, певци, с които ще изпеем дуети. Новата ти песен се казва Дишам само за теб. Ти вярваш ли, че съществува такава незаменима любов, която наистина да така да се чувстваш, че дишаш само за един човек. Да, вярвам, че има такава незаменима любов, но смятам, че можеш да я изпиташ единствено и само, ако осъзнаеш, че не трябва да контролираш човека. Не трябва по никакъв начин да го притискаш в този живот, да го правиш по твой образ и подобие и да го променяш. Защото хората много пъти в взаимоотношенията искат да се променят, това е грешка. Не приемаш ли човека такъв какъвто е и не го ли обичаш за това, че е част от живота ти, няма никакъв смисъл. Мисля, че любовта по никакъв начин не трябва да бъде условна. За мен е доста тъжно, защото виждам, че хората като цяло някакси пречупват през комерциалното любовта, през материалното, а всъщност не знам дали се замислят, че най-ценните неща, те не струват пари. Не струва стотинка да се усмихнеш на някой, това може да промени буквално деня му, а защо не и живота. Не струва стотинка да му кажеш, че го обичаш, ей така спонтанно от сърце да му се обадиш и да му кажеш, че е ценен за теб и благодарността. Това е нещо изключително важно, което ни изпълва със смисъл. И за това да благодариш, наистина не струва нищо. Можеш ли да вземеш без да дадеш? Ние няма как на практика да вдишаме въздуха си, да го задържим без да го издишаме. Тоест няма как да вземем в този живот без да дадем. И мисля, че във всеки едни взаимоотношения, в които влизаме, дали са партньорски, дали са някакъв вид бизнес отношения, ние първо трябва да мислим какво можем да дадем от себе си, от таланта си, от творческия си потенциал, от нашите умения и тогава по естествен път ние ще получим в живота. Защото само чрез алчност, само като взимаме, само като мислим какво можем да придобиваме, живота, кармата или съдбата, както искате го наречете, но в един момент всичко ще ни отнеме, сигурна съм.